ви от две червена вълна се получава един червен килим. А ако сложите две жълта вълна, се получи жълт килим. Така че няма значение какъв цвят вълна слагате и ще ви се получи. Ако сложите жълт цвят, ще ви стане жълт цвят и килима. Добре. Стъклен панел се прави от 6 стъкла. От 6 квадратни стъкла. Един диамантен блок се прави от 9 диаманта. Да, и само това е, да. Тук има, знаеш ли че? Сега ще ви го прочета. Диамантените блоки се правят от 9 камъка диамант, а златните блоки са от 9 златни кюлчета. И двете са скъпа инвестиция, но от тях стават конструктивни декоративни блокчета. Ето го. Добре, нека продължим с петата стъпка, която е започването на тавана. Ето го. Слага се дърво. Какъвто цвят дърво искате, ако искате черно, ако искате бяло, както решите вие, но най-добре според мен ще е така. Следващата стъпка е да издигнем таванът и да сложим прозорците. Ето тези прозорци. Точно тези. И да. Тук има съвет, който пак ще ви прочета. Направи линия от дървени блокчета по средата на мястото от дъски в крайната стена. Използвай тази централна линия, за да поставиш прозорците си симетрично. Седма стъпка е да сложим дърветата да поддържат тавана, така, за кръща. Както виждате, ето това дърво и другото в края. Тези дървета. И тук да поставим линия от такива, от дървени, как беше, езикът ми е, от дървени оградки и да направим лампа.